Най-голямата детска градина в община Тунджа ще бъде ремонтирана чрез проектното предложение, което подаде общината енергийна ефективност. Полагане на външна топлинна изолация от каменна вата по фасадни стени с дебелина 10 см. Топлоизолационна система по страници на прозорци от плочи от каменна вата с дебелина 4 см. ПВЦ до грама строен стъкло пакет. Топлинна изолация на плосък покрив от каменна вата на рула с дебелина 15 см. Доставка и монтаж на ВИ система. Доставка и монтаж на инвертор трифазен 50 кВт. Само преди дни управленският орган извърши на място физическа проверка. Стойността, за която кандидатстваме, е 857 541 лев и 97 стотинки. В детското заведение се обучават деца в три групи на 3 години и една яслена група.